Събудих се в тъмнина, не от алармата, а от тежестта на проблема, който не ми даваше покой. Финансовата безизходица беше като сянка, която ме следеше навсякъде. Банки не ме слушаха, бързи кредити не бяха вариант. Нямах на кого да се опра, трябваше да намеря изход. И го намерих. В един отчаян миг попаднах на тях. Заложна къща доверие. Всичко се промени в един миг. Светът отново доби цвят. Надеждата, която мислих, че съм изгубил, се завърна. Заеми срещу залог, с честни условия и хора, които наистина разбират от работата си. Злато и стоки, втора употреба, възможност за покупки на лизинг. Заложна къща доверие, твоят партньор в трудни моменти, с над 40 офиса в цяла България. Сме близо до теб, когато най-много се нуждаеш. Доверие, защото всяка вещ има стойност, а всяка нужда заслужава решение. Научете повече за нас сега, като посетите сайта ни от линка в биографията на профила.